Здравейте, аз съм Китодар Тодоров и по принцип съм срещу такова да се забранява да караш пиян. Даже според мен трябва по някакъв начин това да се регламентира и да си е легализирано целогодишно, а не само по абитуренските балове да е разрешено тогава за там за периода от един месец, да си е легализирано за цяла година, да си пиеш, си караш. Значи, мен Стоян ме научи да карам. Даде ми 2 водки за кураж. Тогава бях на 7-8 годишна възраст. Качих се в една лада и той каза, карай сега цял ден, просто гледай вечерта да се върнеш, жив и здрав. И аз ходих там насам, натам, в един язовир си спомням, че влезах с ладата, пък я вадихме с една лебедка. Абе така цирк беше, но се научих, проба грешка и така за една седмица се научих да карам и от тогава веднъж така си спомням да съм карал без да съм пил и тогава за малко да не сгазим един човек на една пешеходна пътека, защото се бех изнервил жестоко. Плюсовете от карането пиян. Те са, какво да ви кажем, то е безкрай. Значи първо, един от основните плюсове, това е на междуградското пътуване. Там съветвам хората да помешат малко, да кажем, да се мине през ликьор, ракия, мастичка малко, За какво я идва реч? Като пиреш малко така, хубаво си, пинеш, примерно 2 шишета, ги умешаш малко и трябва да ходиш до Бургас. Знаете, досадно е, това са си 4 часа път, с 180-190 км часа го караш средна скорост, а като си пинал, се качиш колата и точно се унесеш тук на излизане от София и се събудиш в Бургас. И вече там си седнеш някоя кръчмичка, си пинеш, на спокойствие, море, шуми, кеф. В зависимост къде трябва да се ходи, трябва да се пие определен алкохол. Значи, Разлог го смятаме за междуселско, така, София Разлог, междуселско пътуване. Там трябва задължително да се пие ракия. Защото си е селско, така си е ракия. Вземеш си една хубава гроздова ракийка. Ако си ходил до Сърбия, там разбираш, друга рецептата, си взела една хубава дюлева ракия. Вътре така да се усеща аромат на дюля. Се качиш, си изпиеш топла ракийка, литър и половина, ги смесваш с много малко. 5, максимум 6, 800 грама в най-лошия случай. Слагаш малко водка, разджуркаш го, пиеш и тръгваш. Което също е един така от големите плюсове. Винаги е приятна атмосферата в кола с пиян шофьор. Хората някак си оценяват така живота си и той им става внимателни и така всеки миг им става интересен, заглеждат се, виждат природа, нещо, сграда се появила тук, към Лом, примерно, ако караш, там има някои интересни нови сгради. Пиян човек, той първо се старае с цялото си сърце да държи кола на волана здраво и да спазва правата линия. И когато има завой, спира, намаля и лекичко така взима завой, внимателно. Те затова обикновено и полицайите спират обикновено пияни хора, защото те са прекалено внимателни в шофирането, в карането. Виждал съм и тираджи, които карат да спре. Така, обаче не спира и кара си. До следващия мотел да си джопнаш нещо там, зависи от коя страна е. Арак ли ще пие и вермут ли, зависи от кой край на Европа е. И да тръгне и да си му спрат да му треперат ръце, да тръгне и да не е спал. Се е почувствал вече свеж, така от примерно литър и половина на някакъв ликьор и да си тръгне спокойничко, да си закара лампи или ще кара в фоето отзад, асансьорни частери и това си е вече до човек, какво ще кара. И така, значи, моят съвет към
по-младите хора, които искат да карат истински автомобил, нали, както трябва, както, нали, това е да карат пияни над 6 промила, защото 6 промила някъде се смята за алкохолна кома. И тогава вече мога да общуваш с полицай, да му кажеш, нали, това иска да каже, че съм мъртъв, нали, този апарат. Значи не съм мъртъв, защото не съм мъртъв, значи не съм пиян и те пускат обикновено. Сине е страхотно момче. Аз съм му дал алкохол, никога не съм го лишавал от алкохол. Може хляб да нямаме вкъщи, да се вика алкохол ще му дам. И му давам да пие. Преди да кара задължително. Валя, каквото имам в шкафа. Ликьор ли ще бъде? Ром ли ще му дам 90 градуса да му е карането хубаво по прави ъгли да кара 90 градуса и колкото рома, нали, като взима такива телескопичните завои. Най-внимателните шофьори са пияните шофьори. Тък му тях ги спират полицаите, тък му тях ги екстрадират и ги малтретират. Има страшни безобразия по пътищата, господа. Страшни. Разбирате ли? Това са хора, които не бива да ги пипаме, разбирате ли? Това са пияните шофьори, са мили хора. Те пеят в колата докато карат. Те музицират карането, разбирате ли? При тях карането е Моцарт.